Здравейте! Вие отново сте с YouTube канала на Иво Бенов Англинг. Днес с моя екип решихме да направим риболов на щека и на фидер на язовира, който се казва Auckland Lake, който се намира в Waterford или между Waterford и Wexford. Популацията на язовира е доста добра. Тук се провеждат доста състезания. Миналата година се проведе фидер чемпионшип, който е за Ирландия. Доста добри мероприятия се провеждат, но и повечето състезания са тук на този язовир. Популацията на язовира е шаран, големи скобари, платики, червеноперки и дребни риби. Но повечето е шаран. След дълго отсъствие не бях качвал видеа в канала и всички от вас почнаха да ме питат защо, какво става, какво се случва. След дълго мислене и обсъждане реших да развивам собствен бизнес, да правя собствена захранка и съм много зает в момента. Работя по разработката на захранката и това нещо, което изисква много време и трябва да се изпипа. Може да е един път или два пъти в месеца, но видеа ще има, да знаете, това го правя само заради вас. И тук е момента да кажа, който му харесва канала и който харесва видеята, които правя, да даде по едно пръстче нагоре, по този начин стимулирате мен и моя екип да правим видеа. Благодаря ви за което. Това тук са моите храни, които разработвам в момента. Нарочно са направени с прозрачни пакети, да не се вижда на коя марка. Ще ви кажа на всички марката по-нататък. Пилетите също са мое производство, ние си ги правиме. Нека пристъпим към разбъркването на захранката. Само мога да ви кажа, че тази тук в момента, която я правя, е сквид, а другата е крил. Както винаги съм казвал, пакетчетата в джобчето, в една торбичка после и в къщи, като се приберем, в коше. Можете да видите наоколо, в самото видео ще видите, че колко е чисто и колко е запазено. Призив към всички рибари, моля почетвете си след вас. Така. Както виждате, може да видите храната е доста с частици вътре. Хубаво е. Сега ще видим днеска дали ще работи. Така. Както знаете, по-малко водичка винаги се добавя. И разбъркваме, ставяме малко да изпръхни и после се връщаме пак да я доразбъркаме. Днес не си взех бъркалката, ще бъркам на ръка. Но и на ръка не значи, че не можем да я направим както трябва. Ето виждате, почнат леко-полеко да се оформя. Ще оставя малко да изпръхне. И ще се върна след малко при нея, сяда влажни и другата.
по абсолютно същия начин. Почна да става. Ще оставим малко да отпочине и след 5-10 минути се върнем при нея. Така, сега да се направя и пилетите. Не ми остана, по принцип си ги правя до вечерта, но не ми остана с нощи време. Бях доста зает и сега си ги направя на язовира. То не отнема много време. Ще използвам. Може би половината пакет. Да, това не е достатъчно. И както повечето от вас знаят, слагате водичка, колкото да покри пилетките. Не много. Още малко. И малко от тракторчето. Разклащаме преди употреба. 5 капачки мисля, че са достатъчни. Така. Пак разбъркваме малко и оставяме пилетите да дръпнат от водата. След малко като са готови, ще се върнем пак да ви покажа как изглеждат. 5 минути изтекаха, както ви казах. И ето пилетките, както виждате, перфектни. Така, оставим ги на страна. Готови сами за риболов. Захранката, като виждате, дръпнала е вода. Значи, това според мен е тук. Ето, изпръхнала е доста. Искам още малко водичка и ще стане идеална за риболов. Правило, има едно правило, пак ви казвам, винаги, когато увлажнявате захранките, не сипвайте по много вода. По малко, на 2-3 пъти преувлажнявайте, но по малко. Не на един път да сложите водата и да я преувлажните, да стане на тесто и после не може да го правите. Ето, става на топка. Рониса става идеално. Сега като я прекарам, ще оставя малко да разбъркаме другата. И като я прекарам през ситото, ще стане идеално. Сега се върнем към крила. Изсипваме крилчето. Отгоре. Сяваме си го, да стане малко по-пухкава и става перфектна за метод фидера. Значи виждате къде като я прекараме през ситото, тук където стават и тези бучки, това всичкото е влага и тази влага я разпръскваме по цялата захранка, не стои на буци. Ето го крайния продукт. Перфектна, както викат тук англичаните, флъфи. Ето я, флъфи. Супер е. Така, разбъркахме, направихме. Сега да видим дали ще хващат риби. След като забъркахме захранката и се накиснахме пилетите, ще ви кажа какъв вид риболов избрах. Фидера е просто... Избрал съм си Commercial Feeder на Daiwa, Team Daiwa, доста хубава пръчка, 12 футова.
На нея съм сложил влакно на Preston Sinking Mono 0.20, което ми е предостатъчно. И ще използвам метод фидер. Метод фидер, както повечето знаете, в моите видеа съм ви казвал, метод фидера на не по-голяма дълбочина от 3 метра. Тук е 2.10, това ми е перфектно. Защо не по-голяма дълбочина от 3 метра? Виждате го метод фидера, като сложите храната, ако е повече дълбочината от 3 метра, това нещо докато пропадне долу на дъното, храна няма да остане във фидера изобщо, грам. Сега за хук лент използвам QM1 на Guru с байонет. Много от вас знаете, съм ви показвал видео как да се правите точно този повод. Може да го проверите. В видеята ще оставя линк отдолу в видеото, да видите точно монтажа как се прави. Това е за фидера и нека пристъпим към риболова. Сега ще ви покажа как се държи храната. Ще заредя фидера, да видите как става просто перфектно. Аз обичам да вкарвам първоначално малко повече храна, затова първо ще залепя. И ще добавя после още малко. Виждате, става перфектно. Малко стискаме. И сега ще замята. Точно този ефект трябва да се получи пляп, когато пада фидера във водата. Потапяте връхчето и изчаквате да се потопи линията. Лекочко обирате, но внимавате като обирате да не придърпате фидера. Оп, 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 оп. Yes. Yes, bye. Yeah, луда работа. Няма на 3 минути пак. Значи от Томи Пикеринг съм научил пръчката, когато вадиме, винаги долу плътно до водата. Така по-лесно ги умряваме, вече като дори пред нас рибата, дигаме горе пръчката и кепваме рибата. Томи Пикеринг. Моят гуру. От легендите в риболова. Ръката ма заболя. Диваче. Няма маране, бе. Ела тук, ела. Че хубавец. Сега ще ви покажа какво фанахме. Един хубавец. Коремче има.
красавец. Дайте да си го пуснем обратно. Прекрасен 5-6 паунда шаран. Красива риба. Около. Не, няма да рискувам, защото да не направим беля, да го изпуснем долу. Пишете отдолу в коментарите какви видеа искате да ви показвам, за да си имам някаква на идея какво ви интересува и какво искате да гледате. Съм много благодарен и по едно пръстче нагоре. Мерси. Браво! Браво, бат Наско! Браво, батьо! Ам малу да риба. Добре, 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 добре. Така. Мисля да приключим вече с риболова на фидер. Така, приятели, напреднахме много с времето. Много ми беше приятно и на мен. Надявам се на вас да ви е било приятно видеото и риболова, който направихме днес. Но ще трябва да събираме и да се прибираме в къщи, защото не очаква много път. Виждате язовира. Стана може би един прекрасен риболов. Пак се повтарям и го казвам, моля на който му е харесало видеото, на който му харесва канала, моля да му подкрепи в YouTube с пръстче нагоре или като се абонира за канала. По този начин наистина много помагате на мен и на моя екип да правим видеа и да сме все така ентусиазирани и да ви показваме още и още неща. Много работи има, които още ще ви покажа. И както казваме тук в Ирландия, и както винаги завършвам моите видеа, Tidelines.